Това е старата къща на село над язовир Пчелина, която сме се заели да ремонтираме. Сега сложихме оградата, а този път, който виждате надолу, води точно до язовира и е буквално на 5 минути. От Гърция директно дойдох на вилата. Имаме още една къща, тя е по-нова, например от 50-те години, така че сега пребиваваме в нея, а тази стара къща е на прадядо ми и сме се заели с нейното реставриране. Обожавам го този район, изключително пасторален е, супер много напомня на Тоскана и има изключително много неща, които да се правят. Забележителности, манастири, може да карате колело 5-10 часа, защото пътищата са изключително равни.